Здравейте, аз съм Хари Христова от Човешки ресурси в МОНИ 8.3 и искам да ви покажа как върви работния процес при нас. Ние сме семейна компания и се гордеем с това, че вече повече от 31 години се развиваме успешно в металообработващата индустрия, както в България, така и на международно ниво. Започнахме от малкото, но се развиваме успешно. Ние режем листови ламарина, режем и тръби. Можем да ги огъваме. Също така можем и да ги заварим. Като роботите са нашите помощници. Работата при нас е сигурна и гарантирана, благодарение на нашите дългогодишни партньорства с световно утвърдени компании. Ние ще се погрижим да получиш безплатно стартово обучение, което да отключи твоя потенциал и да добиеш квалификационна степен. В нашата компания работят както мъже, така и жени. Осигуряваме удобно работно облекло, а в допълнение към това и безплатен транспорт до твоето работно място. Подсигурили сме за теб безплатен топъл обяд в нашата уютна столова. Предлагаме ти стимулиращо възнаграждение, обвързано с постигнатите резултати. Като за нас работната атмосфера е от решаващо значение за твоя успех, затова ние ще осигурим най-добрата работна среда за теб. Нашите машини са последно поколение Индустрия 4.0. Кандидатствай при нас сега. Ние ще те очакваме.